Добър ден, пичове, и здравейте! Така, почваме ударно, както се казва. Днес ще си говорим за цените на DRAM-а, за цените на RAM паметите, на NVMe-тата, на флашките и така. Почваме, нали, може би се чуете, нали, че цените на серверната DRAM памет са скочили с почти 50%. Това е главно заради AI, нали, както предполагам, че сещаме всички, нали, заради инфраструктурата и облачните услуги, или казано на английски език, Cloud Services. Но какво означава това за нас геймерите? Ето ви топ 3 последствия. Сървърите и AI системите поглъщат огромни количества RAM. Производителите пренасочат ресурса си към тях, което води до по-малко наличност на памет за PC и геймърските конфигурации. Резултатът – по-високи цени на DDR5 и дори DDR4, забележете, DDR4. Нали, смисъл такъв, AM4 вече е мързва платформа, мъжки им, бла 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 бла, нали? Да, обаче цените на AM4, цените на DDR4 рамта патенце, положението е Юрий Гагарин, няма какво да стане. Всичко е в космоса. Така че, ако планирате апгрейд, сега може да не е момента за чакане на по-ниски цени. Но от друга страна, може би по времето на Black Friday, който ще бъде в България на 14 ноември, т.е. сега след има 5-16 дена. Извинявам се. Мисълта ми е, че нали, сега може да не е най-доброто време за апгрейд и такива неща, но ако от вашия любим магазин, нали, предполагам, че всеки човек си има магазин, който му е любим, както аз, моя любим магазин е Gplay, пак казвам, те нито ме спонсорират, нито ми дават пари, нито нищо. Просто този магазин ми е лесен, знам как да работя вътре в него, знам къде се намира, буквално всичко ми е, все едно съм си го подрежал аз. Както и да е, няма значение. Общо взето, дори да не е най-доброто време в момента, на черния петък ще има доста интересни неща. Специално аз знам за този магазин, който споменах преди малко. Извинявам се. Знам, че ще има специално NVMe-та Kingston на много хубава цена и още много други неща, но за тях ще разбереме на 14. Все пак, на който му е интересно, мога да си следи там техните канали и така нататък. Аз съм си разбрал за мен каквото ми трябва. Ако искате, мога да направя и отделно видео за това, какви неща евентуално може би ще има на оферта в магазина. Монитори със сигурност. Така че друго няма какво да коментираме. И така, друго какво може да кажем по хубавата темичка? Забавяне на нови гейминг технологии. Като цяло AI индустрията изисква бърза памет и огромен капацитет. Това може да забави производството на компоненти, които иначе щяха да стигнат до геймерите, като най-новите високоскоростни NVMe-та, графични карти с висок VR, как да го кажа, с много бърза памет GDDR6 или 7. Друго, какво може да кажем? Промяната на пазара на стар хардвер. Като цяло, тук по тази тема, примерно, може да кажем, че когато новата памет е скъпа или недостъпна, защото чух, нали, от други хора, първо искали са хората да речеме, примерно, 64 гигабайта RAM на GSQ, някаква специалност там. Няма, брат, искаш, ама няма. Та когато новата памет е скъпа или недостъпна, геймерите се връщат към старите модули и системи. Това може да увеличи търсенето на втора ръка RAM и да създаде стабилно ценово дъно за старите геймърски конфигурации, което по странен начин може да е шанс за тези, които търсят бюджетно решение. За това втора ръка малко да си взимате RAM, малко е 50-50, ама както и да е. Друго, какво може да кажем като в заключение? Така че AI бума и сървърния, извинявам се за лапсуса и за грешката, сървърния DRAM скок
не са просто технически новини, те влияят и на нашите гейминг конфигурации, цени и апгрейд стратегии. Ако ви е интересно, може да сподели как да оптимизирате апгрейд си, докато цените се задържат високи. Друго, какво мога да ви кажа? Само една секунда. Отворил съм сайта TrendForce, който знаем, че при него няма лъжа, няма измама. И това ви е тук информация за Non-Flash Price Stand. Един вид как върват нещата. Последно обновено на 20 октомври. Т.е. преди 8 дена. Понеже днес сме 28, следователно 28, нали, минус 20, ясно. Няма проблеми. Иска да кажа друго нещо, но няма значение. Виждаме, че всичко е барут. Всичко е барут. Отиваме при рамта. Положението е Юри Газарин батко. Няма какво да стане. DDR5 16 гигабайта 2 по 8 почки на 4800 или 5600 мега трансфера в секунда. Виждаме какво става с почти 6% нагоре. Само че нещо ми ститка телефона, тъпия телефон. Само че, нали, смисъл такъв, буквално се дигнаха цените с 50-60% на тия неща. Сега някой може би ще каже, бе, Стаска тук са, нали, пише 5. Да, то пише 5, ама виждаме какво става. Server DRAM Jumping 50% нагоре. Само 70% от поръчките са отказани. Един вид 70% от поръчките са отказани, понеже няма наличност. Тоест, AI-а така толкова много смуха тия RAM почки, че буквално колкото и да произвеждат тия хора, тия фабрики, нали, просто не остава за геймера. Както всички знаеме или знаете, нали, за сделката между AMD и Nvidia, за сделката AMD и Nvidia. Пази Боже! Ужас! За сделката между AMD и OpenAI, нали, т.е. това са създателите на ChatGPT. Също така Nvidia, те преди AMD влезаха, нали, в тази сделка с едни дебели пачки. Там при Nvidia положението е money. Има една песен или едно меме, кой както иска да му казва. Та положението е барут. Положението е мамси Джейс и така. Друго какво може да видим тук? Аз мисля, че това клипче беше станало 15 минути вече, а то е 8. Браво, много сме добре. Друго, какво мога да направим тук? Мога да влезем в преводача, защото аз английски знам, мога да си го преведа. Не искам за вас. Добре де. Показва ми среден пръст с това чудо. Няма проблеми. Сървърната памет се превърна в най-оскъдната стока в технологичния сектор според Digitime, Samsung и SK Hynix. Тихо мълко. Пак този телефон по дяволите, какво му става? Извинявам се. Тихо мълком разпространиха приложение към договора за четвъртото тримесечие, което със задна дата увеличи цените на RD модулите с 40-50%, дори секунда само малко. Hyperscalers. Това не имам идея какво трябва да значи, но не има проблеми. Които подписаха споразумение през август сега трябва да плащат новата ставка или рискуват да загубят позицията си в опашката. Двата корейски производителя едновременно намалиха потвърдените разпределения с 30%, като по този начин изтласкаха поръчките за облачни услуги от първия ред в САЩ и Китай до ефективен процент на запълване от 70% и елиминираха запасите, които повечето купувачи смятаха, че са си осигурили. Производителите на модули като Kingston A-Data, пази Боже A-Data, сега плащат $13 за 16 гигабайта DDR5 чипове, които струваха $7 преди 6 седмици. What the hell is going on here?
Значи преди 6 седмици, значи в един месец мисля, че има секунда само. Само секунда някой да, да не ме псува после, че не мога да си отворя календара. Октомври 2025. Мисля, че има 3 седмици, има както и да е. Не, повече са. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Значи за месец и една седмица, казвам на български язик, да речеме за един месец, окей, за един месец да речеме, буквално от $13, че е малко са. Да, буквално почти двойно. В смисъл такъв двойно. Почти. Което е много, много голям шут. В смисъл такъв, това е много голям удар в смисъл такъв. Не е готино. За да заличи целият брутен марш. Ясно. Които струваха $7 преди 6 седмици, увеличението е достатъчно голямо, за да заличи целият брутен марш. Ясно. Другото, което се казва във втория ред е малки OEM дистрибутори. Да, си го прочетох до някъде. На по-малките производители на оригинално оборудване OEM дистрибуторите е казано да очакват 35-40% изпълнение до първото тримесечие на 26-та, което ги принуждава или да залагат на спот пазара, който няма какво трябва да значи, или да оставят производствените линии бездействащи. Дори по-старата DDR4 памет, която вече е намалена до 20% от световното производство. Т.е. че те си намалили самото производство. Ясно. Така, световното производство на DRAM е засегната. Комутаторите, рутери и приемниците, които все още използват DDR4, внезапно се изправят пред много дълги срокове за изпълнение, тъй като никой производствен завод не иска да разпределя пластини на текущи възни. Това го е превел неправилно, най-вероятно, да няма значение. Анализи на TrendForce, сайта, който гледахме преди малко, сега прогнозира, че недостига на RAM ще надживее изграждането на хиперскалери. Каквото и да значи, мамка му, пред 2026, което означава, че следващия предпазен клапан в индустрията може да не е нов. Това пак го е превел буквално както и да е. Капацитет потенциално свиване на търсенето, резултатите така, е готово да презентира. Един вид, пичове, положението е много лошо и много тегаво. Да, тук виждаме, че най-вероятно DDR6 ще дойде пред 27 година. Между другото, това поне е по-красиво от сегашните почки, както се редят, нали така. Само това му е плюса. Какво да ви кажа, пичове? Всичко е, както виждате, положението е барут. Какво може да кажем като заключение? Че видеото пак стана 15 минути. Не знам. Мисля такъв. Тия неща, които се случват заради тъпия AI, мен лично, нали, това е лично мое мнение, нали, изказвам си моето лично мнение. Мене тия неща, да ви кажа честно, грам не ме кефат, защото не знам, смисъл такъв, просто хората, не хората ми, не марките, не бригадите, фабриките. Фабриките, които произвеждат, примерно въобще не им пука, примерно дали аз или вие утре ще имаме примерно възможност да си купим нещо. Примерно сега идва, примерно Нова година, празници, мразници, това, нова, Black Friday. Всеки си вика, аз съм примерно, да речеме, слушал съм тази година, или казано на по-човешки език, да не е на толкова детски. Примерно, тази година, примерно спестил съм си 5 лея, или примерно съм си постигнал си някакви цели, или примерно задалил съм си тук едни-два бона. Дай си направя тук една машинка AM5 батници и да пръска панира. Брат, какво да пръска панира? В смисъл такъв, положението е ужас. И така, влизам си аз в сайта, който нали, пак казвам, че не ми е спонсорирано. И че всеки да си купува каквото си иска. Отиваме на памети. Марка Kingston, G-Skill, Corsair.
Silicon Power, те са по-бюджетни. Не, те са си окей, нали, гледаме топа на кека. DDR4, DDR5 с heatsink, не сме някакви тяги батници, не сме някакви аутисти, геймери бати да си взимаме рам без уходител, нали, с такъв няма какво да се лъжиме. Така, дай ми 16, не 16 бе, капацитет, да, 2 по 16 и 32, да. В наличност. Така, DDR4, 16 гигабайта на 3200 мега трансфера в секунда или мегахерца бе. Нали, това беше старото наименование, обозначение и така нататък. А това са като моите памети същите. Та, в смисъл такъв 16, ако не се бъркам, нали, в смисъл такъв, ако не се бъркам, преди половин година някъде, може и по-малко, 16 гигабайта RAM беше около 100 лея. Даже сега ще питам ChatGPT. Аз мразя да питам ChatGPT, ама сега ще го питаме. Колко пари? Колко струваше преди половин година? 2 по 8. В смисъл такъв, мисля, че беше някъде около 100 лея някъде. България варираха в зависимост от марката, честотата. Така, стоп, само да не ми каже, че вече не мога да му пиша. 3200 мега трансфера. CL 16. Тоест, като моята RAM. Аз съм с 4 почки по 8 гигабайта, 32 RAM. Айде мисли по-бързо или пак интернета ми се ебава. Да, не иска да ми говори, ясно. Примерни цени за април 25-та. За април? Corsair Vengeance LPX. Не. 2 по 8 на 3200. 100 лея. Тогава са били 75 лея. 75 лея. Така, от 75, понеже аз имам двойка по математика, от 75 лева до 110 ще го закръглиме. Колко процента е увеличението? Да, бе, не ми показва какво далиш, какво не далиш. Ето ни го, пичове. Ето ни го. Увеличението ни е 46,7%. Почти 50% по дяволите за... Говориме... Извинявам се. Говориме, примерно, някой човек или, примерно, за офис компютър някой иска да си направи, примерно, сега като вижда, че 5600 без X е на едни хубави 300 лея. Примерно, 5600. Да, бе, няма проблем, как кажеш така. Петичка, бе. 56 МПК. Да, той е на 200 лея даже. А с кутията на 224. Значи моя грешка. Моя си е така версия с кутийка. Да, не е наличен, но по принцип. Примерно човека може да си вземе някакъв процесор, примерно окей, за офисна машина, той и за гейминг си е топ, де. Мисълта ми е, че искаш да си вземеш, примерно, 2 по 8, примерно, да си боднеш така, да си е за офис машинка някаква да си цъкаш, или примерно за лоу. Няма, брат, искаш тая памет батенце, и плати отгоре 50% батенце. В смисъл такъв, не са готини тия неща, които се случват. Не са готини тия неща никак. Отиваме при най-новото от света на гейминга и именно DDR5. DDR5, 32 гигабайта, 216, 355 лея.
Are you fucking kidding me, маняк? Това е буквално същата памет като моята, само че това е DDR5, моето е DDR4. И скоро и таймингите са различни. Но иначе външи вид е едно към едно. Смисъл такъв. 2 по 16. Добре, аз ли съм тъп нещо или... Тук тайминга е по-слаб тайминг и затова са малко по-ефтини. Ясно, разбрах. Да, смисъл такъв, примерно, правите си сега билд, искате първо 64 RAM, изкарай си 700 лея, бате. А за 700 лея преди половина една година, най-вероятно ще си купиш 128 RAM. Само, че тогава най-вероятно нямаше да мога да подкараш цялата RAM и трябваше примерно да изкараш примерно две плочки или да си ги караш така, или примерно да ги подкараш всичките, ама на по-малко мега трансфери в секунда, но примерно да речеме да си ги имаш, нали, примерно получаваш си биоса примерно към съответното дъно без значение, дали си Asus, MSI и NZXT, примерно, няма да казваме гигабайт, защото гигабайт да го духат, нали, това за мен е пълен кенеф. Така. Примерно мога да видим тук да видим какво става с флашките. В периферията ли беха флашките, че е малко. One audio системи. Ето ги, да. USB памети. Примерно Kingston, Silicon Power, Samsung, като читава марка. SanDisk, те мисля, че са... Те мисля, че купиха Western Digital, но whatever. Примерно е така някаква по-модерна. И виждаме, за 1 терабайт имаш 190 ля. В смисъл такъв, нали, оставяме това на страна, че не е в наличност, нали. Това е съвременен модел, нов модел, на максимум една година някъде, не повече. И така, какво виждаме тук? Всичко е батко на червено, на пожар. Тук е имало последна бройка от тая, последна бройка от тая и всичко приключва. Отиваме при другата болест, за която мен лично ме е малко яд, защото като бях на G-Fest, брошурката не ми е вкъщи, в тя ми е вкъщи, ама ми е на село, аз съм си в момента на града. Имаше на G-Fest и имаше Kingston MV3 ли беше? Да, MV3, за някакви много къси пари. И аз си викам, Стаска, дай да вземем, брат. И вътрешния ми глас вика, брат, ти имаш вика две Silicon Power UD 80 по 1 терабайт Gen 3 NVMe, да, дъното ми има Gen 400, ама тогава беше ми 50. Като ги взимах, нали, NVMe, нали, както и да е, мисълта ми е, какво по дяволите се случва, разбираш? И сега ме е малко яд, че не си взех, нали, едно NVMe да си имам, защото тогава моя мозък така мислеше. Искам да си взема NVMe с DRAM вътре. DRAM ли се казва или... Сега ще ви кажа, тук че го имаше в това, в филтъра, да, DRAM. Значи... Kingston, Silicon Power, Samsung, това са за мен марките. Другото... Да гори в дън земя, батко, не става. PCI Gen 4, PCI Gen 5, да. Това е метата в момента. Това е, който се търси. 1 терабайт. 990 Pro. 222 лея. Нали, гледаме цена без отстъпка, нали, това че в момента е в някакво промо, нали, whatever. 222 лея. Пичове, едното ми е NVMe. Сега някой ще каже, ама това ти си го взел Gen 3, това е Gen 4. Пак не трябва да струва толкова много. Разбирате ли? Това е NVMe, тавана на тавана, който трябва да струва като цена, е не повече от 150-160 лея. Даже му е много. В смисъл такъв, аз разбирам да е някой... То не че е стар модел, да, нали, whatever. Да, виждаме си Samsung, KC3000 Samsung, пази Боже. KC3000 Kingston 235 лея. Виждаме същото NVMe като това, само че отгоре с HeatSink 255 лея. Имаме 33 лева отгоре, ако смятам правилно. Не, някъде около 30. Добре, whatever, около 30 лея някъде имаме, защото 222 плюс 30 ти е 232. Значи повече, да. 33 лея, 32-3 лея. Смисъл такъв,
то сплескан хитсинг гаранция не струва 33 лева, маняк. В смисъл такъв може да се фанете за палците, нека и да играете хоро. В смисъл такъв, скачете се горе на Марс и играете хоро с Юри Газарин, бата, няма какво стане. Мисълта ми е, че не е нормално да е толкова скъп този хитсинг, ще да кажа хитшилд. Отиваме при големите батковци. Вече той е малкия, нали, ама каре. Искай 2 терабайта. Еми, милия батко. Вземи 350 ля. Значи 2 терабайта, ако не се бъркам, но, нали, ако някой гледа това видео, да ме поправи в коментарите, чета ги всичките, не ги трия, не съм тапанар, смофаняк, както и да е. 2 терабайта, аз като си гледах по-рано дисковете, да си взема това преди 2 години, там някъде 2-3 години, 2 терабайта струваха по 200, таван на таваните 250 ля. Сега какво виждаме тук? 350 ля. Буквално имаш отгоре 100 лева надценка. И то не е от магазина. Магазина не е виновен. Тия AI педерасти са виновни. И AI педерастите, и сървърните тъпоти, но не, по-скоро AI, защото там се налива направо с бетоновоза, брат, се набиват се пачки, милиони, всичко се набива там. Както беше едно време при копачите, как нямаше карти, сега ще стане същия цирки, тук няма да има RAM, няма да има NVMe и така нататък. И положението ще стане... Извинявам се. Ще стане по-тегаво и по-тегаво. Тук виждаме новото NVMe на Samsung 10100 Pro, 1 терабайт, 380 лева. Абе, маняк. Ще ти ста. Значи за Gen 4 2 терабайта даваш 350, тук даваш 40 лева и взимаш 1 терабайт Gen 5. Смисъл такъв. Да, до некъде окей, нормално да му е цената по-скъпа, това е най-новото, най-търсеното, нали, най-силното, най-бързото, най-доброто и най-много пече. Нали, това трябва да се знае. Не случайно охладителите са по 2 пръста батенця нагоре алумини. Нали? Сложи му, нека има. Да, и то пак пече на букук. Мисълта ми е, че не са нормални тия цени. Сега някой мога да каже, пичага ти сега, защото немаш 2 лева в джоба и затова си ти, примерно, защото си скъсаняк или си бедняк. Ами, дано да е така, ама не съм съгласен. Разбирате ли? Просто не съм съгласен. Иска 4 терабайта, ми примерно да не купуваш 4 по 1, 4 по 1 терабайт, да си купиш направо едно, да си го бъднеш и да си свиркаш. 630 лева, пичове. 630 лева. Имайте предвид, че сега ще изкарат и 8 терабайтово. 8 терабайтово. Дай, че да видя в сайта дали го има вече. Не, няма го. Samsung 8 терабайта NVMe. Не знам дали... той си го има от техния сайт. Какво пише тук? Отстъпка. Отстъпка, да дева майката. Извинявам се, че псувам, но просто майна тим на Samsung. Значи Samsung ли беше? Samsung се отдръпнаха от пазара, после и другите се отдръпнаха, после влезнаха. Тия букуци батенце, бахти тъпотиите правят. Нямам думи. Та от почти 2000 лева ви го намаляват на 1700. Един вид да се почувствате, че се взели нещо на далавера. Я само да видя... и тука. Колко беше това? 1 терабайт. 1 терабайт 9100. Искам да сравнат цените на тия педали, които продават в Samsung сайта. 367 лева. 139. 139 долара. 233 лева. 233 лева. Това 9100 ли е? 9100. Те имат някаква кампания, сигурно. Нямам идея. Спетете 60 долара. Може би те си имат някаква техна си кампания, нямам идея. Колко е това? 233.
А тук колко е? Вау, нещо не се връзва, няма шанс. Аз съм сигурен, че тази цена е реалистична, понеже съм се виждал със собственика на Gplay, нали, като бях на GFace и съм сигурен, че няма начин това тук, което пишат Intel Pass, Samsung да е вярно. Или може би... Include supplement is saving 10% of limit time only. Това е за ограничено време, т.е. не е постоянно. Може би и за това да е. Но тук пък като му платиш и 3-40 лева доставка, 233 и 40, горе-доле. Не, по-ще е ефтино, но както и да е. Ясно. Ясно. Да, 8 терабайта. Да. Интересно ми, понеже не съм виждал и затова ги прещраквам да видя дали примерно този чип дали ще е по-голям или паметите дали ще са някакви по-различни, дали ще са сложени на така или на така. Ясно. Never, батко. Never. Да. Да. Както виждаме, out of stock. Да. Цирка е страшен. Цирка е страшен. И нямам идея до кога ще върви този цирк. Дано възможно най-скоро да спре. Но както ви казах, дай сега ще ви отворя. Да, и само ще ви кажа, че тук говорим за 10 гигавата мощност. Буквално това може да захрани един малък град в България. Щом не казах един малък град в един град, няма 5-6. Не бе. Да. Те понеже AMD имат по-малко пари от Nvidia, разбираемо защо, защото са малко по-надолу и те гледат за геймър. В смисъл такъв не са като Nvidia. Батен, да искаш видеокарта, искаш 50-90, дай 6 бона, бате. В смисъл такъв, я си майката. Така пичове. Просто с тия AI шитни не знам какво ще става. А иначе мога да имаме да видим и при видеокарти какво става. При видеокарти. Примерно 50-та серия, защото това е най-новото. И между другото, от 40-та серия насам се парат тия карти. И Nvidia не си ги оправят тъпите карти. Да, марката е само една. Добре де? Така. Аха. Те вече не предлагат PNY. Мисля, че вече няма договор с PNY. Да, това е на свършване. Токенев. Ето нормална карта за един нормален геймър. 1100 лева. Нали? Много пари е, особено ако сте като мен и не вадите пари от вашия компютър. И от YouTube най-вече. И ето виждаме. Няма наличност. Тая е на свършване. Бяла прайм карта. Окей. Тъв. 50-70-12 гигабайта. Като в момента метата е 16 да се взима, защото се вижда, че игрите никой не ги оптимизира. Пак не е налична. Тая е на свършване. Тая е свършила. Тая е свършила. Свършил. Това най-вероятно и той ще свърши скоро. И това го няма. Това иначе е красота страшна. Това е Мамси Джейс. Това е върха на сладоледа. 6 бона, батко. Даже на промоция. А иначе е 6250. Така, пичове. И цените на видеокарти са пази божи, ама какво да правиш? Това беше всичко от мене, пичове. Накрая, какво мога да кажа? Ако искате нещо да си взимате вече, аз не знам какво съм казал и дали съм го казал,
Но ако искате нещо да си взимате или да си правите компютър, дебнете черния петък и атакувайте. Както виждате, аз имам определени продукти в любими, като това, понеже съм аз освен. Това няма шанс да си го купа, де. Не знам защо съм го сложил в любими, но както и да е. Но може би някой слънчев ден, ако мога да стигна до тука, ще се радвам много. Да, и дават подарък Ark Rider Deluxe, която самата игра струва около 70 лева, понеже е Deluxe Edition. 70 лева ли беше? Беше 70 лева. Deluxe Edition. Deluxe Edition 60 евро, 120 лева. Значи 120 лева. Да. Това е пичо и всичко от мене за днес. Дано ви е харесал този клип. И ако нещо искате, примерно нещо, ако ви интересува, пишете в коментарите, знаете както винаги ги чета. Чао, пичове, и до следващия път. Ай!